Право трябва да знаеш. Първи, започваш, така да ловиш. Дали ще бъде отдясно, дали ще бъде няма учението. Ловиш ги, обръщаш и ловиш. Дали ще бъде така, дали ще бъде тук. Ето ти го първи ключ. Контролираш алчик, то обръща да вътре, контролираш. Може долу, може горе. След това, вие оставяте да вътре. И го бирате на бяло тип. Това нещо. Виждате ли? Колето е това, това. След това, върташ отдолу, връщаш, връщаш и стегнеш с тази малко потираш. Да, и това тук направо долу забираш, мога да стигнеш до потолу, че и полицай да влезе нисо. Да се върнем тук във младе на нещата. Едно, две, три. Последно, това е пишето, и за какво? Това ще се трябва. И вадиш на